След по-малко от 2 часа ще бъде началото на новото 50-то народно събрание след поредните предсрочни избори. Избори, които за пореден път бяха белязани от ниска избирателна активност и сравнително високи дялове на гласовете «Не подкрепям никого». Каква е причината за това ниско доверие в Народното събрание? И защо все по-малко хора отиват до урните в изборния ден? Провериха репортерът Борислава Алексова и оператора Иво Христов. Невъзможността да се излъчи дългосрочно редовно управление, лошата комуникация между политическите играчи и постоянните скандали са само парче от пъзела на недоверието на избирателите в Народното събрание. Фактори, които са налице в българския политически живот от години, но с времето все повече засилват влиянието си и водят до все по-ниска избирателна активност. След 2009 година, нещата тръгнаха в недобра посока, в една хаотичност, която като че ли довежда до тези непрекъснати избори, които просто вече нямат край и мръзнаха на хората. И настъпва така една апатия, която е разбираема. И на този фон веднага се сещам колко сме смешни ние в нашето законотворчество, въвеждайки задължителното гласуване, всъщност се оказва един удар във въздуха. Демотивиращо за избирателя се оказва и поведението на политическите играчи. Аз това го наричам политически инфантилизъм. Отказа на партиите да говорят помежду си, което води именно до това ние да не можем да направим едно предишно управление и по този начин се губи доверието и у хората. Според професор Надежда Сталянова, освен липса на комуникация помежду си, голяма част от партиите не успява да общуват правилно и със своите избиратели. Затворени в своя балон, политическите сили не могат да усетят кои са важните теми за хората, казва още тя. Много ми се иска да обърна внимание и на нещо различно, не само на политическото говорене, а на политическото мълчание. Има моменти, в които наистина ние очакваме политиците да говорят. Ние така и не разбрахме защо падна миналото правителство. Политиците не казваха нищо. Излизаха и всеки казваше по едно изречение. На следващата сутрин във всички медии се събираха социолози, политолози, анализатори. И след това 2 часа обсъждаха какво е искал и какво не е казал съответния политик. И най-накрая ние така и не разбрахме. Другия момент на оглушително политическо мълчание беше след изборите. А в моментите, в които мълчанието е заместено от скандали, резултатите често са разочароващи. Ниският стилов регистър, обиди, цинизми, вулгаризми, обращения към колегите си с подтекст, пак ви казвам, който мен, възрастен човек, ме кара да се изчервявам и не мога даже комфортно да анализирам в ситуация. Просто една сладка куртизанка, която сяда по скутове. И поемайки животворната течност през скута му, няма никакъв шанс да се роди нещо. Политически леки жени. Компаньонки, за които се носят легенди. Коцата Късопишков, имам предвид човек, който пише с къси букви. Става бой там! Не виждате ли? Черния пиар не е нещо ново. Изобщо в полето на политическия маркетинг, реклама и предизборна ситуация. Но използването на лексикални средства от ниския стилов регистър в никакъв случай не прави чест на образованите хора, професионалистите, за които имат претенции да са представители от нашия парламент. Обидите обаче не са плод на случайно изпуснати нерви, а по-скоро на стратегия, с която политиците искат да кажат и ние сме като вас, хората от народа. Стратегия, която работи вече около 20 години, смята професор Сталянова. Мисля, че е крайно време ние, които се оплакваме от състоянието на държавата, просто да имаме изисквания и към себе си, и към начина дори на езиково поведение на хората, които ни представляват. Както влизат с костюми в сградата на Народното събрание и има определен дрес-код, така трябва да има и някакво елементарно възпитание. Действително не ни достига политическа култура. Минаха вече доста време от промените и би трябвало да се научим на това. Сега, вярно, че и в други държави има противоборства, неразбирателства, проблеми, политически кризи. Нали, не трябва да смятаме, че сме единствени в света, в никакъв случай. Според професор Герджиков е важно в новото 50-то народно събрание депутатите да сторят всичко възможно за съставянето на редовно правителство и да намерят изход от политическата криза. В противен случай на следващия предсрочен вот активността на избирателите е възможно да падне и под 20%.